за още неродените. О, Боже, разлюлей и бий камбаната. Заклех се! За посрещане химна на Република България. Отряд! Миро! Шапки! Долу! Наложи! Уважаеми гости, скъпи учители и ученици! Утре отбелязваме 3 март, денят, в който България възкръсва за нов живот. Преди 148 години, с подписването на Сан-Стефанският мирен договор, се сбъдва мечтата на поколения българи. След 5 века робство, България отново е на картата на Европа. Празникът за първи път се чества през 1879 година в Велико Търново. След прекъсване отново е обявен за национален празник през 1991 година. Нека всички се изправим на крака за едноминутно мълчание пред паметта на героите. Нашият край е далеч от революционните окрази. Затова участието ни в борбата за освобождение е изключително. Атанас Илиев Дуков, роден е на 3 март 1857 година в град Неврокоп. Учи в Априлската гимназия в град Габрово, участва в Априлското въстание, в Българското опълчение и в боевете на връх Шипка и при Шейново. Никола Илиев Джаров, роден 1860 година в село Долен, Неврокопско. Доброволец в Руско-турската война. Участва в боевете при Стара Загора, Шипка и Шейново. Ангел Петров
Герчев, роден 1841 година в село Старчища, Неврокопско. Постъпва в българското пълчение и участва в боевете за Стара Загора и отбраната на Шипченския проход. На него е присъдено правото да изнася самарското знаме на всички официални празници и паради в София. Да помним и тачим нашата история, защото тя е коренът и основата на бъдещето ни. Ние, учениците и учителите от гимназия Яворов, сме подготвили за вас спектакъла озаглавен "Свобода и памет", посветен на освобождението на България. Приятно изживяване! Там, де днес е зла неволя, де народа и мъченик, дето плачат и се молят се на същия език. Там роден съм, там деди ми днес почиват под земя, там гърмяло тяхно име в мир и в бранните поля. До чукарите карпатски е стигала тяхна власт, истините цари градски треперали се тогава. Жални са сипи на преминалата слава, паметници са ни. Българи, о драга мила земля, пълна с добрини, земля, що си ме кърнила, моят поклон приемни. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз рабска люлка люлее? Тос ли, що Спасителят прободе, нявга на кръстът, зверски в ребрата? Или тос, що толкова сгоден ти пее, търпи и ще си спасиш душата? А бедният роб търпи и ние, без срам, без укор, броиме време, откак в хумот е нашата шия, откак окови влачи народът, броиме из вяра в той скотско племе и чакаме и ни ред за свобода. Пет века България беше само име. Шепот в гората и молитва в килията. 5 века слънцето изгряваше над земя, която не ни принадлежеше. Но под пепелта на опожарените села дишаше искра. Не искра от кремък, а от дух. Сред тази тъмнина се родиха мъже, които не се страхуваха да изрекат думата свобода. Те знаеха, че пътят към нея минава през смъртта. Казваха, че свободата е птица, но птиците се връщат на пролет, а теб те няма, сине. Земята е тежка, но по-тежка е ризата,
която ти уших и ти никога няма да облечеш. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз за хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, да тебе клета оставих, за първо чето да жалиш. Но кълни, майко, проклинай таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина, да ходим, да се скитаме, не мили, клети, не драги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина, ах утре като премина през тиха бяла Дунава. Бабо, защо плаче камбаната? 5 века тишината беше нашия дом, но в тази тишина се раждаше една дума – свобода. Това са гласовете на робството, сине. Те никога няма да бъдат забравени. Априлското въстание потъна в кръв, но от тази кръв израсна каузата, която светът не можеше повече да игнорира. България вървеше по дългия път на историята. По този път майки изпращаха синовете си, жени чакаха мъжете си и деца растяха без бащите си. Дойде зимата на 1877. На върха, където небето се докосваше до земята, се реши съдбата ни. На шипка застана народът с шепа оръжие и безкрайна любов към родината. Нека носим и още срама по челото. Синила отбича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да виснат като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека белеца стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и гирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. И има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. И в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живеи и в нашата история, като легенда греи. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини, как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят и на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път. Гъсти орди лазят по урва
неговата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите. И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик ура, и с нов дъжд крушуми, камъни и дърве. Дружините наши облискани с кърви пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повеч мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци, и пак се завръщат българи орловци. Като лъвове тичат по страшни редут, ни сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взора надежда не види, и братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Като шъпа спартанци по сгънта на Ксеркса, талазите идат, всички на штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъня и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни на черни рояк, като турят, с труп палят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик, боят се обръща на смърт и на щик. И героите наши като скали твърди, желязото срещат железни си гърди, и фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, поглъщат орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм, изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес još Балкана щом бури зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна като някой ек. От урва на урва и от век на век.
Чуваш ли? Това са последните гърмежи. Зората иде. За тая зора тръгвам. Ако падна, за правда ще падна. По-добре гроб свободен, нежели живот в окови. Прощавай. Върви и нека последният ти вик да бъде България. В тази шепичка земя цялата ми обич е събрана. В тази шепичка земя, пълна с кости, имена и битки, чувствам как пулсира миналото твое. Моя българска родино, моя майчице добра, с кръв червена като вино, с ненагледна красота. Земя на Ботев и на Левски, на Караджата, на Шипка и на Стария Балкан. Всеки камък тук е спомен. И в съня си даже чувам шум на българска река. Обещавам да обичам всяко клонче, всеки цвят. Обещавам да остана, да съм българка до край. Не всички влязоха в историята. Някои останаха в земята. Но без тях нямаше да я има свободата. 3 март. В тази дата има кръв и сняг и крясък. 3 март е рана, която ни държи живи. България помни цената на името си и на езика си. Ние обещаваме да я обичаме и да не я забравяме. Обещаваме! Честит празник, България! Уважаеми гости, моля посрещнете на сцената децата от детска градина Детелина, група Мики Маус, които са подготвили музикален поздрав по случай освобождението.